След петия до шестия връз домата горе се прекърши над последното цветленце. Къде? Я покажи. Връхчето. Аз тук съм ги кършила. Ето, виж какво съм ги кършила, едно ражда доматчета. Гледай, тук надолу. За да ядреят долните домати и за да връзват. А иначе си расте на връшнятка нагоре. А къде са броят тия петия, шестия? Китките. Първото съцветие, второто, трето, четвърто, пето, до шесто. Айде, съм стигнал. И после къде се кърши? Ето горе. Горе връчето. Над последното цветленце по-било тук и аз съм го прекършил. Виж къде съм прекършил тук. Над последното цветленце. Яла то почва да ражда тук надолу и да едреят надолу. Нагоре вече няма нужда да растат на височина. Да. Ами разстоянието между доматите? Какво трябва да е? Разстоянието, когато се садат доматите, 40 на 40, шахматно, всека една валичка. А от вада до вада 80 см разстояние, пътека. За да може вътрешно да се проветряват, да се осветляват от слънцето. И после стърковете как? По един ли трябва? По един стърк се садат на 40 см разстояние един от друг. И отсреща в шахматен ред, срещу положено пак така, по един ред. И се образува самата вада. От вада до вада разстоянието 80 см, да има разстояние пътека, по която да минаваш, да пръскаш, да поливаш, да се проветряват. А долу стърковете, нали нещо беше там? Долу, когато се сади, се чепат някак. Като се получи първото съцветие, веднага от него страничния израстък се остава и става двойка нагоре. Само то се остава. Всички другите се чепат. Как страничен израст? Като се сади стръкчето и след известно време почва да цъфти. Първото съцветие, като цъфне, от него се остава още една чепка. Израстък, дето му викат пичове. Да. Само един се остава под първия цвет. И вече като растат двойката нагоре, всички такива странични израстъци и пичове, къде им викат, се махат. Само цветовете се остават нагоре. Да, за пръскането какво казваш? Ето за пръскването... Ето както тия листа станат. Като забележиш такива вратановидни листата почва да се завъртват, трябва да ги усещаш, когато дойде момент за пръскане. Веднага трябва да се напръска. И когато има мушица? То се показва и по мушици, не ситни като точки, черни мушички. Щом се появят по листата, значи е показателно, че са заразени доматите. И трябва да се напръскат. Ами ако не ги напръскаш? Загиват. Загиват, фаща ги болест и загиват. Значи мушиците предават зарази? Да. Щом се появят мушици, затова трябва да се наблюдават растенията. Постоянно. Първият признак беше онзи ден преди да пръснем. Първият признак беше, че видях то верно, че от горещините се получава някой път така малко да са като увехнали сено да стоят листата. Има си разлика. Тия направо като вретена се завъртват. И се познава, че нещо им става. Не само от слънцето. И с какво се пръскат?
Там вече казват от сорта и семена, като кажеш какво искаш и за колко дена. За 3 дни. Не, за 3 дни, що сега непрекъснато се бере и няма смисъл да е за по-дълъг период. За по-дълъг период, кога лозята, примерно, далеч се пръскат, защото те много късно почват да зреят. А тук постоянно се бере и по-дълъг период не е нужен. Защото през това време ще презреят зеленчуците и краставици, и домати. По възможност за 3 дена. Това е най-късия период, инкубационен. И виж сега как се навърза. Понеже всички странични израстъци между листата се макат и остават китките, цветовете. И виж сега как са завързани. На домати, а не на храстове да върват. Не е нужно на храст да се развива растението. А на плода. И така. Това тук гледай как стои на китки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аз на око горе-долу 5 китки като минат и горе върхчето го маха. За да могат да ядреят долните. А те няма за кога идва есен, няма за кога нагоре да върват. Няма смисъл. На 5-я, 6-я връх се маха връх. Ето тия страничните, ето сега видях едно странично, виж, между листата. И то ако го оставим, едно ще... Кое е това? Ще има, това. Виж, между листата и дръжката тук. Да. И го махам. Да. То иначе се развият други странични, те взимат силата на тия домати, къде са вързани. И така. Да, благодарим ти, мам. Моля. Ето израства си. Чакай да видя преди да го скъсаш. Да запиша. Ето го, това. И И това. Има и по-големи. Къде? Тук сигурно сега ще намерим. Аз тук откърших, тук имаш. Ето. Стой, преди да го скършиш. Ето го, виж. Това не е ли 5-то, нали на 6-то казваш? 6-то, това са цветовете, си отделна работа. Ето това са брой. Цветовете. Цветовете. А не тия, това са тия пичове. Да. Ето и тук. Аз ги виждам веднага. Я виж го. Това ще направи други клони, други и взима силата на тия домати. Повече от 2 стърка не трябва да върват. Сега го махам. Значи повече от 2 стърка на стъбло не трябва да върват. Това става като паразит. Взима силата. 2 стърка, ама някой път стават и по 3, що не може винаги да видиш на време да махаш. Ама няма нищо, не е беда, че се получават някой път по 3 стърка. Ето. Чакай да заснем. Ето го цветчето. А тук е дошло едно друго странично и го махаме. Аз ги винаги виждам. Ето взел да боледува този мах. Що? Така при баба Ирина на Бела Рада. Кога ходихме, видях, че става нещо на доматите им. Едно па се получи при нас. Ето отгоре почнало да загнива вече. И като е напръскано, няма ли да се оправи? Ще видим, ако не, аз съм махала цели стъркове с корени. Миналата година. Ако не се оправи? 2-3, така се е случило, да съм ги махала. За да не зарази другите. Ето тук е едно. И така. Ето тук е едно. Между листото и стъблото. Не е нужно други да растат странични. Ето, виж, мъничко. Мъничко го махам. Това ще стане голем, като тития. Да. А не е нужно повече. Хайде сега.
Добре, благодарим ти, мамо. Моля. Пак заповядам. Ето, тук остър взел да заотворя. Тук къде махах уния домат. Точно бил да боледува самия домат. Виж, как почва си променя цвета. И затова трябва веднага на време да се взимат мерки, да се пръска. Ако някой е вече заболял, самака целият стърк, да не заболеят и други покрай него. Къде си стоял? Тук да не преди нещо.